Всяка година Министерството на образованието оценява висшите училища, така и тази, като критериите са по направление на базата на различни показатели, сред които учебен процес, научна дейност и учебна среда. Други фактори, по които се оценява, са реализацията на завършилите на пазара на труда, облагаем доход и ниво на безработица сред дипломантите. За всичко това сега ще говорим с доцент Радостин Вазов от Висшето училище по застраховане и финанси. Здравейте и добре дошъл. Здравейте. Аз гледах различните критерии, наистина, по които МОН оценява. Но какво ни казва тази класация и защо тя е важна за университетите, разбира се, и за студентите? Тази класация постепенно в последните години се наложи като инструмент за оценка на висшите училища. И много от студентите и родителите и техните родители съответно се насочват към тази класация и правят избора си на база тази класация. Тази класация беше създадена първоначално за оценка на само на държавните висши училища, като тя влезеше част от критериите за получаване на допълнително финансиране от страна на държавата към съответния държавен университет. Но постепенно в нея тя доби така гражданственост, ако мога да кажа. Uh-huh. И съответно в нея взяха участие и частни университети и съответно така придоби едно много добро реноме сред аудиторията. Така и тази година. Всъщност има ли значение дали говорим за частен или държавен университет, когато коментираме качеството на образование? Не би трябвало да правим разлика между частен или държавен университет. Трябва да правим разлика само в доставено съдържание и качество на съдържанието, което един университет дава. Качеството на въобще на образователната услуга, която предлага. Как става неговото финансиране е съвсем друга тема. Добре, сега като говорим за тази класация, Висшето училище по застраховане и финанси в тая конкретна година се намира на четвърто място и на второ сред частните училища. Как се задържа тази позиция и на базата на какви критерии се стига до тия топ места? Критериите са страшно много и те включват, вие ги изброихте още в началото на предаването, по-основните. Задържането на това място означава изключително много сериозна работа, както с студентите, така и с самите преподаватели, както и съдържанието, което ние предлагаме. И другото, което е по-важно, връзката с работодателите и връзката с бизнеса. Това са ключовите елементи, които ни задържат на началните места сред частните университети и сред държавните. Видях в тази класация, а и в няколко други проучвания, че според различни данни облагаемия доход на завършилите студенти всъщност е един от факторите, които се взима предвид, като се оценява съответното висше учебно заведение. Сега, например, в Висшето училище по застраховане и финанси гледам, че се увеличил този доход от 2200 приблизително на 2350 при среден доход за страната около 1400-500 лева. Какво означава това? Че всъщност е много важно какви пари получава студента, който започва работа след като завърши. И това ли е всъщност един от факторите, който е важен за самите студенти? За мен това е ключов критерий, тъй като той е свързан с реализацията на нашите студенти. След като нашите студенти успяват да реализират два пъти по-висок доход, среден доход от средния доход за страната, това означава, че ние успяваме да предоставим изключително добро качество като образование и да успяваме да насочим нашите студенти към правилните работодателите, които могат да позволят тези да дават тези заплати. И тук има два основни начина това нещо да се случи. Единият начин е чрез кариерния център в университета, който нашите студенти записват още от втори курс и там започват техните практики и тяхното кариерно насочване към това, което те най-много добре и най-много могат да правят. И другия фактор е, че преподавателския стаж в нашия университет обикновено в лекции влизат хора, които са изпълнителни директори на компании, на животозастрахователни компании, на застрахователни компании, на банкови институции, хора, които вземат сериозни позиции в различни... Тоест, те подготвят собствените си кадри практически. Така, да, реално близки в залата, те имат възможността още от студентската скамейка да изберат най-добрите и да предложат най-доброто качество за тях. Ето, не е ли това логиката? Всъщност бизнесът да получава
такива кадри, каквито са му нужни, по програми, които са адекватни към това, което пазара на труда търси. Да, това е логиката и съответно виждате резултат. Два пъти по-висока средна работна заплата. Значи говорим за актуалност на програми, за актуалност на специалности и на учебни планове, съобразени с това, което наистина бизнесът иска, а не просто да бълваме на пазара на труда хора с образование, което трудно ще реализираме. Това означава проследяване на трендовете на пазара на труда, кое най-много се търси към дадения момент и кое ще се търси след една, две, три или четири години, тъй като нашите студенти ще бъдат на пазара на труда след 3 или 4 години, когато запишат бакалавърска степен. Когато са в магистри, там е по-лесно, там веднага се отговаря на изискванията към днешна дата на пазара на труда. Но тук означава едно много сериозно планиране на това какво ще се случва като предоставяне на магистърски програми и като предоставяне на съдържание в самия университет. Като говорите за актуалност, аз виждам, че всъщност започва и една нова специалност – финансов менеджмент на социалните и здравните системи. Това ли е едно от направленията, което ще е важно следващите години и което ще вади кадри, които пазара на труда ще иска? Да, тази програма е в резултат точно на тази политика, за която споменах малко по-рано. Според нас това е изключително актуална тема и там гладът за кадрите е изключително висок, което предполага от една страна добро заплащане и високо търсене на труд. Практически какви знания ще имат тези хора, които минават през тази програма? Какво ще могат да работят? Тези хора ще могат да работят в здравната система и социалните системи, като изпълнителни директори на болници, като менеджери, като хора, които могат да правят политики в съответните области. Да, новата реалност, за която говорите. Всъщност, тази нова реалност сега, ако трябва да поговорим и по-общо в висшето образование, стана причина да бъдат изтеглени срокове за приеми на документи. Виждам, че и при вас магистърските програми за зимния семестър продължават и в момента до края на ноември. Да, така е. Все още има възможности хората, които не са се насочили до край, къде могат да се обучават, да направят този избор и да дойдат при нас. Ситуацията сега на тази епидемиологична обстановка, в която се намираме, обучението при вас е цяло дистанционно ли е или все пак успявате да комбинирате с нещо присъствено в лекциите? Знаете, дебата в последните дни върви точно около това, доколко дистанционното обучение е възможно най-добрия вариант, страда ли качеството на преподаване на различните знания, доколко студентите успяват да са адекватни по време на лекции, как преподавателите тотално променят пък и начина, по който поднасят информацията. Как изглежда всичко това при вас днес? Ние преминахме изцяло към дистанционна форма на обучение, което предполагаше изцяло промяна на учебно съдържание, изцяло промяна на водене на лекциите, за да може да бъдат решени всичките тези проблеми с липсата на присъствие от страна на студентите и как те да бъдат максимално ангажирани в работата в аудитория. Това означаваше изцяло да се преработят учебни програми, това означаваше изцяло да се промени начинът за предоставяне на съдържание в онлайн среда. Така че студентите да бъдат изключително ангажирани в работата, която правят по време на самите лекции, когато има директна комуникация с преподавателя, и след това да бъдат изключително много ангажирани в работата си, в самостоятелната си подготовка, така че на следващата лекция, на следващото упражнение, когато те дойдат, съответно да бъдат достатъчно добре подготвени. Мога да ви кажа, че се получават много интересни, много добри резултати, даже в някои случаи и по-добри, отколкото присъственото обучение, стига нещата да бъдат поднесени по правилния начин и предоставени. Да, говорите за онлайн обучението. Въпросът е, че колко време според вас може да продължи системата да работи по този начин? Говорим глобално. Изцяло университетите могат ли да, с изключение на тези, които чисто практически няма как да заменят упражненията, могат ли университетите да минат изцяло на такъв тип преподаване до края на семестъра, не знам, ама до края на годината, учебната? Според мен напълно възможно да бъде това нещо направено. Но университета не е само преподаване на съдържание. Университета не е само общуване между преподавател и студент.
университета е общуване и между самите студенти, в самата студентска общност, създаване на взаимоотношения, общуване, което в момента липсва. Тоест, какво казвате? Има риск тези студенти, ако много дълго продължат така да учат... Да загубят тези социални умения, които принципно се създават в един университет и което е добавената стойност на един университет. Въпросът е, наистина, страда ли качеството на образованието сега, като е изцяло дистанционно? Пак искам да кажа, зависи как бъде направено това съдържание и как то ще бъде поднесено на студентите. Иначе бих казал, че в онлайн среда даже много повече информация се предоставя и много повече усилия се полагат и от страна на студентите, и от страна на преподавателите. Точно за да се компенсира тази липса на директен контакт. Сега, вие говорите за преподаването, но аз искам да ви питам и как се случва приключването на сесиите, изпити и всичко това в онлайн среда? По няколко начин може да се случи с онлайн тестове, с директно представяне на различни разработки. Точно затова казах, че се променя въобще начина на предоставяне на съдържание и какво имам предвид. Студента при онлайн обучението, поне при нас, е ангажиран всяка седмица. Той предоставя и показва за какви знания е придобил на седмично ниво. Това означава, че към края на семестъра преподавателът има ясна представа как този човек се е развивал през целия семестър и съответно финалната оценка, която ще е под формата на тест или пък на курсова работа или на някаква друга разработка, е само 20% от цялостното представяне на студента в онлайн среда. Въпрос на, както се казва, нова реалност. Да видим наистина дали втория семестър ще остане и той в онлайн средата или с овладяване на епидемията в някакъв момент студентите ще се върнат в университетите. Благодаря ви за участието. И ще бъдем заедно отново след рекламите.